Нужните продукти са суши ориз, този тук е на Крина, съвсем обикновен, взела съм го от Kaufland, соев сос, който ще ни е нужен, разбира се, за консумацията на сушито, оризов оцет, той е много важен за приготвянето на оризът за суши, това тук са руца от раци, тези са замързени, съвсем обикновени. Тук вече съм си приготвила, обелила съм една краставица, два моркова и малко зелен лук. Може да сложите и авокадо. Малко сол ще ви е нужна, захар половин лъжичка. Тук имам сирене крема, това са яки суши нори или водораслите, това са нори кори, от които всъщност става сушито. Съм си подготвила тенджера, върху която ще сложа едно сито. След това ще добавя оризът. И сега ще го изплакна. Оризчето трябва да поседи така, може би 10 минутки, за да паднат всичките мърсоти и нечистоти от него. Включвам на шестица и започвам да варя самият ориз. Тази половин чаша я изсипвам в една тенджерка. Четвъртакава сол. Отново включвам котлона и с дървена лъжица започвам да бъркам. Когато оризът ври точно както ври в момента, намаляме котлона на ниска температура и оставяме да ври за около 20 минути, докато водата се поизпари. През това време взимаме руцата от раци и започваме да ги режем на тънки филищчета. Лентички. Нещо такова трябва да се получи. Сега взимам краставичката и отново гледам да я нарежа на такива лентички. Ето е нарязаната краставичка. Сега взимаме морковчето и го режем по същия начин. На ей такива тънки лентички. Ето го и нарязаното морковче. Взимаме лука. Разполовяваме. И по същия начин на по-дебели филици го режем. Към вече поистиналия ориз добавяме оризовия оцет с захарта и солта, които са варяли заедно. Сега отваряме норито и започваме да нареждаме. Обикновено това става с бамбуково такова като килимче. Но в случая нямам така бамбукова ролка и затова просто ще използвам ръцете си и малко парче. Когато се използва норито, едната му част е много гладка, а другата му е по-твърдичка. Тази по-твърдата и по-грапавата част, това ще е частта, върху която искаме да залепиме ориза. Взимам норито. Към него добавим ориза. Той е много лепкав. Горе започваме да слагаме по средата руцата от раците, краставичка, морковче, филищчета лук и сирене. И това сега ще го навиеме. Другия път притискаме частта, така че да не остане нищо от плънката извън. Нещо е такова се получава и след това навиваме отново. И това е първият ни калифорния. Следва процесът на рязане. Взимам един калифорния рол, остър нож. И това е крайният продукт, хора. Сега, може да ги сервирате веднага, но аз обичам да ги сложа в хладилника за едно кратко време. Може би 15-20 минути преди да се хапват. Защото наистина са много вкусни и по-хладни. Може да ги гарнирате с соев сос, джинджифил, уасаби, хрян, каквото харесвате. Желая ви усмихнат ден и не забравяйте, създавайте повече интересна кухня вкъщи. Чао!